Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес ще бъдем рипари. Играта, която ще игра, се казва Just Fishing и е напълно безплатна от Steam. Сега ще ви покажа как да бъдете най-добрият рибар. Първо, трябва да си изберете стръв. Както виждате, аз имам червей, защото и самият аз съм беден като червей. Така, след това задържате ляв бутон и избирате къде да хвърлите. Аз ще хвърля ето тук по средата, точно пред мен. И сега е време да чакаме. Хайде, калви бе! Калве! Оп, лекичко. Така, оле-ле мале. Това изглежда голямо. Да видим. Стой тук. Няма да си сплъзнеш. Ще хвана. Оп. И хванахме костур. Сега ще ви покажа как може да си направите и стръв от вашата риба. Идвате в фишбаскета, избирате си някаква рибка и я правите бейтфиш. Ето така. Сега отиваме ето тук, избираме change и ето я нашата рибка, която вече е на стръв. Кога ще клъвнеш, бе, изрод? Опа! Калве! Това сигурно пак е някое малко костурче. Я да видим. Така ми намерисва. Какво е? Точно това. И то някакво доста маничко. Така, време е да продаваме. Да събера малко кинти. Направо продавам всичко. Клъвнахме. Раф! Ето, тук имаме нещо ново. Тази риба прилича малко на динозавър. Но... е нов вид, който аз открих, така че да видим може ли да го направя на стръв. Ами не, което значи продавам го, леле, за една стотинчица. Браво бе, отивам на пазар. Искам да сменя тъпата стръв, понеже тази моята не ми харесва. Така, какво да закупя? Уу, има ларвички! Има и скакалци. Знаете ли какво? Купя малко царевичката, малко ларвички, малко скакалци. Опа, че тук не мога да си ги позволя. Ще купя хляб и сега искам да видя с тези различни храни какво ще успея да уловя. Първата стръв, която използвам, ще бъде ларвата и така искам да си избера хубаво местенце, което ще ми помогне за квеста. Ето го, трябва да ловя две рибки от тази тук зона, така че да видим какво ще ми се падне първо. Ловем. Какво ли е? 100% е костур. Главата си режа, ако не е. Опа. Каква е тази малка червено-переста тъпа рибка, заради която си отрязах главата? Нямам идея, но трябва да я запазя. Оп, кълве! Това е интересна рибка и изглежда доста тежка. Оле-ле мале. Така, опитва се да ми избяга. Няма да ти позволя. Идваш право при мен. Нали така? А така, супер! Вижте как се опитва да избяга. Оп. Ела при татко. Моя си. Така. Костур. Леле мале. И нов рекорд. Хоп, кълвем. Леле мале. Добре. Интересно. Това не знам дали ще успея да го хвана обаче. Понеже... почти го изпуснах. Изглежда наистина много силна рибка, която знае какво прави и се опитва да избяга. Моля ти се, искам те. Ти ще ми донесеш съкровището. Хайде, тук си. Мале, 1,4 килограмов руд. Леле майко, хванахме звяр. Но аз искам акула, която да е 100 кила.
Опа! Извадихме нов вид, който обаче е много лек. Но! С тази рибка си минавам мисията и получавам Green Chest. Бум. И намерих 160 силвър. Така, бум. А, не, няма да плащам от тези. Излизам направо. Мерси за чест. Хоп, какво ли хванах? На бащия костур. А, не, леле мале. Вече спряха да излизат костурите. Вау. Хоп, ами сега ли какво е? Смених стравта и съм с царевичка и ще ми се падне тенч. Това е съвсем нов вид, който успях да ловя и тежи точно 100 грама. Слиза и да видим каква ще бъде тя. Стой, не ми се търпи, бе. Стига. А! Няма да те остави, нали знаеш? Излизаш. Ако трябва и умряла. Така... Оф, костурче. Така, минахме и тази мисия. Сега да отворим един чест. И 244 силвър от него. Така, мисля, че минахме всички storyline мисии. Nope, не съм минал. Fulfill an order for experience. Така... А, трябва да хвана две карп рибки, за да си мина мисията. Това обаче ще отнеме доста време, затова следващия път веднага се заемам с тази мисия и ще я минем. Да, надявам се този първи епизод да ви е харесал и като цяло играта. Знам, че играта не е много реална и почти всичко, което виждате е 2D в нея. Но целта ми беше да играя някаква игра, която на мен ми харесва и да бъде безплатна. Та разрових се в нета, намерих я, свалих я и наистина играта отговори тотално на очакванията ми, така че надявам се и на вас да ви е харесала. Отново ви повтарям, може да я намерите в Steam, като напишете Just Fishing и по този начин и вие да играете. Освен това има и турнирчета глупости, където може да участваме заедно или някакви такива простоти, но преди да се запишем за турнири, трябва да имаме съответно някакви нива и там други такива, но това ще го разчувърка малко по-натам, защото едва сега започнах. Та надявам се клипа да ви е харесал, ако е така може да го харесате, да оставите един коментар, да се абонирате за моя канал, за да намесите все един. Благодаря, че гледахте и... Бай-бай!